Скъп приятели, преди няколко дни в община Стара Загора се случи неприятен инцидент. Шофьор навлезе в пешеходната зона на града и уби 4-годишно момче. На следващия ден в общината беше обявен ден на траур. Наши зрители ни потърсиха, за да ни разкажат какво ги е възмутило в този ден. Имаше нещо, което ни направи толкова грозно впечатление, че нямаше как да не реагираме. Говоря за поведението и отношението на областния управител госпожа Живка Ладжова и на няколко лица от община Стара Загора. Това, което най-много ме възмутило в поведението на госпожа Живка Ладжова, беше, че дойде според мен изключително неподходящо облечена, с грим, с прическа, през цялото време се усмихваше, докато даваше интервюта, и след това тръгна, дойде до колата и беше паркирана тук. Нейният автомобил, служебен, личен, няма абсолютно никакво значение, беше паркиран ето тук, до този стълб. Забранено ли е спирането тук? Забранено, той има знаци. Има знак. Има няколко знака, които... Тоест областният управител някак се така не е спазил закона един вид. Така показа своята съпричастност. В непосредствена близост до мястото на трагедията. Това, според вас има ли 50 метра? 50 може да ги наречем. По-малко. Да, 50 да ги наречем условно. Само 50 метра делят мястото на трагедията от неправилно паркирания автомобил на областния управител Живка Ладжова. А ето как тя самата се възмути от нарушителите в деня на траур. Аз лично съм ставала и като гражданин свидетел на нарушаването на този знак. Недопустимо е. На въпросната улица има два знака. Единия забранява влизането на автомобили в пешеходната зона, а другия забранява спирането. Шофьорът-убиец е нарушил единия, а областната управителка – другия. Недопустимо е. Недопустимо е, но както видяхме, вие самата нарушихте правилата само 50 метра по-надолу. Правилата се погазват. Няма никакъв контрол, нулев контрол. Всички я видяха, че е паркирала тука, никой не реагира. Тоест, възмутило вие най-вече действието на областния управител? Държанието и отношението и постоянно натъртваше на това, че не е нейна отговорността. Прехвърлят се едни топки, едни ангажименти към община, към КАТ, към полиция, към... Очаквах вече всеки момент да чуя, нали, че родителите сме виновни за това, че всъщност... не си пазим децата на пешеходната зона. На други познати визитки раздаваше, да ми обяснява коя е, може би, да не си позволява да държат. Визитки е раздавала? Да, да, да. Вече си визитки на Ладжова, ще ми дава визитки. Ще ти дава Ладжова. Всички са в един кюк. Че ако отида си поискам среща с нея, ще чакам 3 месеца сигурно. Не е ли така? 5 месеца. Бягайте се, ако отговориш. Семи съм аз. Това, което аз си казах в моя разговор с нея, че избихте ни децата. Но аз не говоря лично за нея, аз говоря за това, че тя като представител на властта има ангажимент към спазването на законите в тая държава, по дяволите. Говорим за детски животи. Недопустимо е. Не е моя отговорността. Ами добре, чия е тая отговорност? Чия е? Имаше представители на общината, които много държаха да се покажат пред камерите, да кажат от коя политическа партия са, какво са направили те, какво искат да направят. Изключително грозно. Нямат право, морално, никакво право нямат този ден, този случай да го политизират. Това е просто... Нямам думи. Не мерзко, ами не знам какво е. Хората, които бяха тук, когато е станала въпросната случка, не пожелаха да дойдат. Защо? Защото за пореден път са убедени, че случая ще се политизира. За пореден път са убедени, че това ще е чудо за 3 дена. След една седмица тук ще минават. Няма даже да си спомнят името на детето, няма да си спомнят нищо. Това е за сега от нас. За господаря на ефера Добромер и Мирослав.